Окей, вече снимам, готово. Коста хора, ще цъкаме плейграунд с един приятел. И просто аз няма да говоря, аз ще играем, защото искам се да съсредоточим. Той ще ме учи как да играя, защото е по-силен от мене. И така, наслаждайте се на геймплея. Ама това май не е плейграунд, а? Да. Разбира се, след като си оправим мода. Сериозно ли сме толкова стъпи? Окей, ще лепкаме ли или не? Ай вратме един бърз тилтив. Окей, аре. Май ти възикаш на са. Човек, тък му викам, наслаждайте се на геймплея. Hello, darkness, my old friend. Как ме заклещи? Аре бе, слуш. Ама чакай, сега в тилит няма да има хора. Или ще има? След тая. Окей. Ще има. И... Jump. Аз спараме тук, защото има супер многото оръжие. Човек с синя помпа е сут райфъл. Бас. За тебе остана бал спада. Добре, аз повече от това няма какво да искам просто. Най-яките оръжие на света. Оста. Маля, знаеш как ми лаги? Не, че нещо ми засича, обаче просто графиките на играта са пълен шут. Бате, слушай, искам да слушаш какви оръжия имам. Имам синя помпа, синьо SMG, епичен скар и епичен снайпер. Искаш ли да ти дам нещо? Също избери си нещо и го вземи. Каквото искаш. Скара? Ми. Окей. Мале, дано да няма това да са. То много често става така. Ако го стрелна веднага ще направя. Так му си викам, че ме надели голям шилд и... Окей. Дай да ходим си. Идвам. Аре, правих са графиките. Ето ма. Аре, дай. Набих му 1.35. Браво. Къде е това, бе? Вътре. Бате! Бате, да знаеш, че е една плюнка. Дай бързо. Yes. Давай. Чек. Нямам патрони. Не, много кръв ли беше, бе? Ко стана? Какъв момент го бяга, мада, ужас. Баси. Обаче аз съм много тъп, дадах ти оръжие, обаче не ти дадах патрони. Екот ми си новата херка, искам да я видя. И разбира се, играта си е бяна табаце. Смисъл. Смени отбора. Окей. Обаче първо Е трябва... кирката, е кирката. Смени бързо. Много яка хирка.
А, 4 секунди има се. 3. брат, так ме натиснах окей, възикаш ли с мене? Като ми пуснеш крепо, ще го видиш, брат. Так ме натиснах окей. Окей, предупреждавам, той е по-добър, така че ако ме преби, просто си пуснете нинджата и гледайте нормален геймплей. Така, какво искаш да кажеш? Падаме на Tilted и смени отбора във въздуха. Окей. Съм си лек, така, готово. Виждам те къде си, между Пак другото... същите права. Не мога само да се отваме, всичко е позволено. Окей. И веднага почваме да се бием. Да. Така, аз те виждам къде... не, аз те изгубих. Так му щях да кажа, че виждам къде си те изгубих. Ами, тако. Така, малко ще трябва. Аз няма стигна, бате. Аре, поне тук да стигна. Аре, бе! Бах се да кача се. Тук поне имаме материал. Бате, къща с мен. Помпа. Малко материал да дадем. Как? What? Така. Качвам се на другия етаж. Все четворки. Така, като снимам клип сам, ми е някакво такова по-притеснено, сега като има някакъв човек, с който да си говоря, е много по-спокойно. В смисъл, сещаш съм, да знам. В смисъл, че съм дълза. Мали, ако знаеш какво ми се падна. Чуваш ли ме, бе? Да. Окей. Ако знаеш какво ми се падна... Направо ужас. Така. Готов ли не? Аз идвам. Така, защото съм читър. С еднорокичета търся това. Здрасти, Мацо! Умрях? Не! Поне удариш ли той един път? Не. Стига, бе. Еба си сада. Окей. Играй се. Аз вече си намерих 2 нови оръжия. Защото играта е добра. Така че ако искаш, почвай да ме стреляш. Look at myself. Също ще чакай 5 секунди да си взема лука. Така, C4. Сега знаеш къде съм, затова ще се скрия по много умен начин. За да не ме убиеш. Ти си лош. Всичко съм го измислил идеално. Брат! Браво! Защо? Поне така няма да видиш. Давайте тук гадино. Опа! Куда?
Не му ръшкаш? Не. Опа! Ко стара бе, мой? Моля, Нищо, аз чух, че 4 от твоя, от тебе. ужас, това колко добре стана. Викам сега съм гъга и се сещам, че го бях насложил за спешен случай. И то работим. Ако чуете звуци, това е от... това е от къщи, в буквален смисъл мама току-що се прибира с малките ми братче. С малкото ми братче и сестриче, сега ще затворя вратата. Жив съм, сега буквален смисъл съм обръщам и... Нима ли видя къде съм? What the hell, бати, ти си много сляп. Буквален смисъл преди малко ме погледна и не ме видя. Изи! Така. Да. Аз ще пробвам да са Rocket Ride, обаче най-много да умра. Ако питаш мене. Ако се получи, обаче много се скефен. Дема би за малко. Ще пробвам да Rocket Ride. Чули? Добре. Ако искаш, гледай провала ми. Аз съм сигурен, че са получи. Не! Господи! Окей, втори път. Не, слош. Не ме карай да се самоубия. Какви съм? Дема пи, бе! Слош. Аре, трети път. Я ела дай роките насам. Стига, бе! Какво искаш? Искаш да хванеш рокета ли? Да, дай стрели. Окей. Но чакай, това възможно ли е? Окей, готов? Давай. Да, за мен е невъзможно. Трябва да го хванеш докато се стрелва. Разбра ли? Къде съм? Окей, готов? Трали напред. 3, 2, 1. Успя? Получи ли са? Да. Окей. Аре, давай, взимам си лута и почваме да се бим сериозно. Айде. Кажи, че готов. Окей. Така, е, тук ми е лута. Само да се го взема. Не. Аре бе, къде са ми рокетите? Не. Окей, цъкам. Видя ли ми горе-долу рокетите? Къде ми паднаха? Окей. Нищо, играй се, още има. Аз те видях къде отива, затова просто... така ще ръшвам напред. Да не се получи. Получи се, бе. Тук ще дойда така за рандом. Окей, бързо взимам рифта преди да съм изтрошил постройките.
10. А, да. О, здравей, Мацо! Какво правиш днес? Мале! Не! Бате, аз се пребих като куче. Аха, нуп. Окей, аз ще рънна нещо. Мале, как мина до мене? Ти си лош. Няма да обучам. Але лоя, дай ми оръжие. Еба си прото, човек. Алелуя. Пък не ми играта ми показва, че съм на едно живот. Пък би трябвало да съм на 100. What? Окей, от това отива... не оправи се. Так му се викам, това отива в комплимация, богнати моменти. И то се оправи. Като тя убива. Ти сега пак свука на някъде, пак не те видях. Ми какво такова? Аз не играя, защото ще отворя тук един чест, да видя дали ще ме даде ракети. Какво? What? Това са, защото е ведници. Така, играя след 3. Виж Роки, вземи Рокита. Къде си? Аллах Акбар! Спокойно, добре съм. Къде? Къде е Зад Рок? мене. Тенкс. Докато съм тук ще нафармя малко дърво. Мале, ти кога успява, звер? Супер, паднаха ми са ракети. Така, окей. Цъка са след 3, 2, 1. Много се искаше, ама. Аз съм подготвен за тези ситуации. Така може да правим, докато свършат патроните. Брат, какво? Сигурно на клипа ще се види. Не слагаш стени. Не слагаш стени, аз тук те виждам все пак, няма как. Ама човек, в клипа се вижда просто как сложих. В крайна смисъл сложих стената и патрона мина през нея. Пусти си го на slow motion, като кача клипа и ще видиш. Това тук няма рампа. Окей, аз ще пробвам пак един рокет райд. Айде се пиеме направо, така да се научиш. Окей, последно. И каквото стане, стане. Без това ти падаш още. Окей, момента на истината, дали той ще влезе в историята. Бате, много просто изкачвам. Айде, аз съм готов. И аз, старт. Айде. Ти би трябвало да си някъде долу. Да. Що си не толкова знах. Това е най-тъпата идея, дето съм правил. Не. Не! Добре, жив съм. Брат, има зелен снайпер до мене, базикаш ли съм? Не, бате, кое си това, бе? То ти ме виждаш, ама това е някакъв... Ако ще умра, и ти ще умреш! Както казах, ако ще умра, и ти ще умреш! Самоубийство! Не те ли убих, бе? На колко стана? На 100 кръв. Няма харбор. И си нямал армор. Искам да ръкопляскате, дами и господа. Прото, по-добър от нинджата. Прикоси Моля? отдател.
Не ме лича да сега какво казах. Аз съм прото. По-добър от нинджата, прекусил двата океана, за да може да й се представи. Това е... Не знам, аз добре как се казвам. Това се са в 10. Ти ако не билдваш, ти няма как да уинс, нали знаеш? Да, ма бата, ма... стига е лош, ти си лош. Окей, играй. Окей, сега е идеалният Играем, нали? момент. Бате, как толкова бързо ги слагаш тия стени, бе? Къде си? Не! Не! Да, е тежък кръг. Много да се иска, ама няма стане. Фак! Сериозно ли не мога оцели, бе? Аз се много сколфвам. Бате! Бе, баси много скопера! Жив ли съм? Бате, аз докато смогна да сложа стена, ти сложи 5. Аз съм на един удар с кирката. Не, до това мина. Аре, стига. Защо бе? Добра игра. Ужас. Окей, дай пак. О, полекна. Ти не билдваш, пак можеше да ме тряпнеш, ако имаше капан. Нямам аз. Или пък имам. Дяга. Имаш. Сериозно ли имам? Да, аз си бях фрикил, аз много се набих. Къде са? Ето ми главата. Не, аз не виждам в моя инвентар да има капан. Аз нямам, ако имаш ти викам. Изчакай, аз ще пробвам един път за последно Rocket Ride. И вече се стягам. Какъв идеален Rocket Ride, дами и господа. Добре, играй съм. Бием ли се? Ми даре. Казах, че се играе. Мале, ти зад мене ли си бил? И пак ме наби бате някакъв снайпер. Са пак ли се кампиш? Не, аз съм медкиднах. Обаче си не се сети да ми щупиш стените с силт райфъл. Какво? Oh, hello there. Мале! 3, 2, 1. Да го бях стрелнал. На колко си за бога? Не си ли на един удар вече? Човек, на колко живот си? За бога, на колко живот си? Не, наистина, на колко живот си? Тайна. Сега сигурно си пиш шутките. Не е скоро. Още ма намира. Манджата дет направя изяда. Не, другата. От баба вика, аре да не стане манджите на майка си, дай да ги изядем и с баба я изядахме. Да. Аре махнете се, бе, хора.
Пишу има да сподрежда играчка. После се сложа и не обясня. Ти кога отиди там, безвер? Окей, аз вече нямам патрони за това оръжие. Аре, давай да те ръшкам и да ме убиваш. И ти някъде с ката сега. Пате, сериозно ли съм такъв голям? Не, сега ще ме трапнеш. Добре, как те падна, бе? Каква тази щупена игра да ти играя? Не, но то да е, мой френд. Аз се порох някакъв трикшот да направя. Аре, бе, къде си? Господи, стига, аз съм на 3 живот. Аре, бе, къде се скри? Не! Бате, аз съм на 3 живот, какво искаш? Аз съм на едно. Сериозно? Да. Защо? Защо? Едно тъпо живот. И аз се самоубих. Аплодисменти, дами и господа. Да знаеш, защото клипа за сега става по-дълъг. Ще има да се качва сигурно 10 минутки. Затова трябва малко да почакаш. Там. Окей? Имам ли си? Не. Ето тук искам да си взема малко амо, защото нямам нищо освен 5 патрона за помпата. Окей, бим се след 3, Да, бе. 2, 1, старт. И ти пак се скрил някъде на майна си, райна бате. Аз се крия. Аре, дай нускоп след 3, 2, 1. Аре, дебил, покажи какво можеш. Окей, докато ти се качваш като нинджа, аз си взема малко материал. Искаш да ме оставиш да падна, ама аз не съм това. Какво? Бъгна ми играта, лад. Къде отиди, бе? Бат, буквално смисъл, аз ти направих кралски път. Ух! Окей, аз ще рънвам. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Така, 5 минути да се събера малко ума, да пофармя малко материал. Окей, играя. Къде на къде, бе? Чакай! Yes! Але, бац. Някакво човек, тръгвам да строя и виждам, че са ми свършили материалите. Тръгвам да стрелям, обаче се бях паникосал, защото не мога да се махна, да натисна Q, да се махна от строението. И то Q децата го направих, без да иска го направих. Аз не знам, защо ми сложи рампата на тебе. Аз трябва да се сложа под мен, ама нещо се пълна. Окей. Такова, като убих, лута падна до мене, вижда ли съм ти взел нещо? Виж материал, така хубаво гледай, ако съм ти взел нещо да ти го върна. Аз си на фармя. Материал ли съм ти взел? Да ти го върна. Да, взел съм ти дърво. Ява, ще дойдеш ли? Или ти си фармиш? Аз фармя, бе. Окей. Але, бе, дай ми скар. Това е оръжието на победата. Поне така, аз така му. Дай ми новото оръжие. Сега ще мога да прескачам огради като Спайдермен. Кажи като играем, аз тук намерих една лама. Не парете никога така, не взимайте лама с те. Просто я щупете, обаче аз съм мързан. Окей, аз намерих много яки неща, да си играем. Чули?
Ама да не... Какво? Брат, бъгна ми играта. Ама не да дойдеш до мене и да ме изгърбиш с снайпера. А като играем. Аз съм до тебе. Играем. Окей. Аз ще ръндвам тежко. Кой? Окей, аз открих една пратка, ще я взема докато ти си такова такова. Не, ти си лош. Опа. Ма чакай бе, ти откъде ме стреляш? Окей, аре тежък кръж. Сега ще ме щупи с постройките, затова да си ги заобградя малко. Чакай, аз спадаме. Как тък му да се кача при тебе и ти сложи стена, има прецака? Това без да искаш ли го направи или нарочно? Няма се качваш нагоре. Значи е било нарочно. Но поне виждам, че си... Поне в зата, ако не е друго. Пак повтарям хора, ако искате да гледате хубав геймплей без някакъв нуб дето мира, пишете нинджата и гледате. Аз не цъкам за 15 секунди, докато си спия чак джага. Аре бе, макнете! Защото ти трябва да събираш играчи, не май да си. Играем ли? Не! Искрене! Да. Поне ти взех базата, ако не е друго. Сега да те видя къде си отишъл. О, hello there! Аре, да видиш хубаво ли е? Хубаво ли е? Какво направи ти, бе? Чакай, бе, чакай! Не, бъгна ми клавиатурата! Не. Але, бе, махам се така. Маля, брат, да знаеш как ми беше бъгнал клавиатурата. Сега ще ме проследиш. Don't do it. Господи, миле, още не мога да карам да ще бяга. Добре, да защото не ми се говори просто. Мали! Аллах акбар! Я тук супим като мъже, мишка! Такова начин. Аз бегам от тук по най-бързия начин. Аре бе, сложи ми! Бати не ми дай си сложа нещата. Бати, аре бе, пусти го бе! Възикаш се състояние. Къде си? Аз съм на 2 живота. Аре бе, ще умреш ли днеска бе? Не! Окей, сега го щупи да си взема лута. От всичко начини ми сложи трап. Хора, това са ще цъкам по-дълги към 1 час, затова да гледате професионалисти, гледате нинджата. Това е просто... Не съм свободно седене. Махне трапа. Как да... Аз се звяра. Мали, нали знаеш, че това всичкото моето го събори? Не ме бута, искам да пробвам. Не ме бута, искам да пробвам. Окей. Аз така че до тебе няма да бия спокойно. И аз искам да пробвам нещо. Какво? Ако така, такова ме и... Стана. Няма материал. Сега ще дойда при тебе да те дявам. Къде си? Идвам. Най-горе, виждаш ли? Да. Идвам.
Коста, колко искаш да ти дам? Дай ми някакъв материал. Дърво ми дай. 400-300. 600. Какво ще правиш? Ще излизам да си фарм. Дай фарми материал и спиме. А. Окей. Окей. Я ще фарма малко. Доста една стена обаче е в плейграунда, да, много материал. Окей, като си готов, кажи. Кажи като се играе, обаче не виждам къде си. Играй. Брат, сега сигурно си ма снайпш някъде. Търсям. О. Геша. Нали, тази това там. Успях ли да се кача? Взех ти ханграунда, Миджо. Пате, до тебе мина! Не, не, без трапове, стига! Окей, аз ръндвам просто. Ти си лош. Умри, гадина. Поставяш ме в неудобни ситуации. Бате, аз ръндвам. Не! Не, ти на бутона ма снайпи. Чакай, ти са... Моля? Ти са прицелваш ли правиш носкоп? Не, нос. А затова Ханти Райфъл е много по-добър. Точно като не си скопнал. Колко ти е най-далечния... До главата ти миналата смятай. Колко е най-далечния кил? 140. На мен... Какво? Нали знаеш, че кога умре, аз не като умре, той е най-лошо като се спамваш. И тогава ти трябва да го така и сигурно беше 600 метра. Окей, игра. Но. Сега ти еднакво са някакви скопки да правиш. Трих. Се мъквам преди да ме трапнеш. Не! Гад. Аре спи с това, бе. Не е за... Мога да го правя докато ти свърши това. Сега, бе. Баси, човек, сега ще му убиеш. Къде си? Къде си, Оксар? Не, чакай, аз нямам материя! Си видял нищо. Тая беше професионалистка игра. Аре, малко си. Може да влезе в друг път. Сега сигурно избяга от тук и вече. После дойде при мене. Малко полезно. Абе, знаеш ли кой е, бац? Аз играя сега като нуб, сега ще пусна Ultimate Power. Ага. Мале, аз съм много топ. Сега 50 пъти я съм ти взел хайнграунда. Бате, това ако не беше хедшот. О, фак. Си лош. Аз съм махам от тука. Мале, заради тебе се изхабих всичките патрони на Скара. Я тука е нищо. Аре, умри! Yes! На 10! Махам от тука, ще си носиш проклятието, наречено смърт. Чао. Дай да игра малко тук. Айра. Давай. Господи мили, как го убих? Аз не знам, просто ужас. Ужас.